Сега ви представям следващият ми гост. Преподавателят по тай чи и цигун Силви Велев. Заповядай, Силви. Честита, баба Марта. Благодаря, заповядай. Заповядай. Това е специален екип, който имаш, нали? Да, това е традиционното китайско облекло. Да, тези връщици много сте ги виждали по филми. Да кажа само, че в публиката седи Любов Пенева. Радвам се, че си тук, Любов. Може да използваш... Моля? Здравейте, да. Може да използваш това, че сред нас е такъв специалист, за да видиш дали това ще са подходящи упражнения при вас във вашият дневен център, нали? За деца, които са с някакви така по-специфични увреждания в гърба. Защо се казва, че точно хората, които тренират тези спортове, тай чи, цигун, работят всъщност много за гъвкавостта на гърба? Гръбначният стълб е в основата на нашето тяло. Той фактически не напразно се казва стълб. Прешлените и междупрешлените пространства съответно би трябвало да са гъвкави през нашия съзнателен живот и от там идва и рефлекса върху вътрешните органи. Значи всеки един прешен е свързан с даден вътрешен орган. Подвижността между прешените е свързано с сухожилието около прешените. И когато има обездвижване на гръбначния стълб, респективно, започват различните заболявания в по-късен етап, когато човек започва така наистина да навлиза в годините. Да, и шиповете. Да, и шиповете. И да така повечко да се задържа пред компютъра, повечко да се обездвижва наистина. Философията на тай чи. Защо трябва да се извършват тези упражнения много бавно? Значи това е... Философията на тай чи е нещо, което не може да се обясни с думи наистина. То трябва да започне да се практикува и така през целия наистина съзнателен живот да го следваме. Това е наистина философия на живота. Същото казват и йога. Да. Да, те са неразривно свързани. Тай чи или тай цзи, ако го казваме правилно на китайски, тай цзи, това е в този философски аспект и може да се преведе като велик предел. В него има всичко. Всички сте виждали ин и ян. Да, черното и бялото. Да, но малцина знаят от вас, че това е тай чи. Чрез това изобразяване с ин и ян се изобразява тай чи. Противоположностите обединени в едно. Така и в живота. Навсякъде, във всичко има две страни. Колко често трябва да се практикува в седмица? Аз вода моите школи 7 пъти в седмицата, значи всеки ден, да. По колко? По 3 часа. Това се е за безработни хора. Напротив, изключително много от хората, които идват да практикуват, са работещи и изключително хора, които са осъзнали наистина рефлекса на тай чи, водят и своите деца. Работещи хора. Добре, при децата, които тренират при вас, защото днес е това нашата тема, гръбначните изкривявания при децата. Вашите деца имат ли гръбначни изкривявания? За съжаление имат всички. А може ли да бъдат поправени тези проблеми чрез тренировки? Знаете, всичко това зависи от родителите. Ако един родител следи своето дете малко повече и по някой път аз често казвам, че самите деца са нашите учители. И ако следи този родител своето дете и го наблюдава, той наистина ще открие много неща, които трябва да поправи на здравословно така ниво, за да може в последствие Явор да издържи на тази чанта. Между другото, той май си забрави гирите в чантата оттам. Трябваше и гирите има вътре, нали? Може би, да. И в този аспект от всичко зависи от родителите. Те трябва да са активните, казвате. Те трябва да са активната страна, те трябва да наблюдават. Сами по себе си децата не могат да преценят все още болен ли съм, здрав ли съм, къде ме боли. Децата играят, изразходват много енергия. В училище, в къщи, навсякъде. Моя племенник е втори клас, непрекъснато е пред компютъра.
така, карам го да прави някои неща, които аз практикувам. Много добре усвояват. Кажете ни какво карате вашия племенник пред Всичко мога да ви кажа. Всичко мога да ви кажа. Може ли докато седи пред компютъра и си играе, все пак да работи и за гърба си? Това възможно ли? Позицията трябва да е изправена. Това може би всеки го знае, дори родителите. Аз виждам тук в залата доста така хора, които седат неправилно. Навик. Това е навик. Но определено трябва да е изправен гръбнака и почти да не се обляга гърба на стол. Седалката, на облегалката отзад. Значи да бием с къмшик децата, ако се облегнат на стола. Гост ми е Силви Велев, който е преподавател, занимава се от 20 години с тайчи. Говорим си за това, може ли тайчи да помогне на децата при гръбначните изкривявания. Ще се видим след малко. Очаквайте новите епизоди от най-гледаната поредица на жените. Нестандартни лечители и феномени. Кои са хората, които лекуват само с докосване? Може ли една молитва да застане на пътя на дрогата? Откъде извира лечебната енергия? Нестандартни лечители и феномени. Една поредица за уникалните възможности на човека. Само в жените. Само по БНТ. От 10:15. Сега Силви помолихме да остане Явор, малки ученик от 3-ти клас, за да покажем с него, да демонстрирате някакви упражнения. Явор, заповядай. Ела при нас. Чува ли си за това изкуство бойно? За тази гимнастика? Не. Айде сега да гледаме какво ще ни показва. С Явор учителя? Ще покажа 4 упражнения. За гръбнака, нали? Да, за гръбнака. Те са от цигун комплекса, който съпътства упражненията, когато правиме тъй наречения стретчинг тайчи преди тренировките и определено дава много силен и много положителен ефект върху гръбначния стълб, така че нали не си взел гирите със себе си? Не. Нищо тежко няма. Добре, сега позицията трябва да е изправена, като краката така горе-долу са събрани по този начин, точно така. И първото движение, което е да се наведе тялото напред, като ръцете са отпуснати и погледът е напред хоризонтален. Навежда се до определено положение, след което, ако започне изкривяване на гръбнака, той започне да се връща обратно. Лекичко. Това естествено става с моя намеса. Да, мускулите на гърба ли? Това обтяга гръбначния стълб. Да. Той е за гъвкав гръбнак. Като... Направи го пак, миличък, за да видя. Да, направи го. Да. Гледай напред обаче. Гледаш напред. Така. До тука. Изправиш се. И трябва да се прави бавно, така ли? Бавно се прави. Това е повече напрежение, повече усилие. Да, определено при децата, когато започвам работа с тях, непрекъснато трябва да има контрол. Да, дали го изпълняват правилно. Да, защото детето малко или много не е свикнало не е придобило все още двигателна култура, която трябва да съпътства упражнението. Да, следващото упражнение е ръцете, същото, което но ръцете са отзад и пак по същия начин той се навежда напред. Така ли са ръчичките? Може и така да ги постави. И пак той е доста гъвкав в лаките да стави. Трудно, да. Да. Това е... Трудно ли е? Не много. Къде усещаш напрежение? В гръбчето тяло усеща напрежение. Тук? Там особено при лопатките. Да. Следващото упражнение, това е абсолютно същото, само че подпира брадичката, избутва брадичката и се навежда надолу. Колкото повече избутва брадичката нагоре, толкова повече се навежда надолу. Пак по същия начин бавничко се изправя и застава. Всички мускули работят обаче. Уж прости упражнения? Да, упражненията са на вид прости, не са сложни наистина, но ефектът е много положителен за гръбнака. Колко пъти се повтаря всяко упражнение? Защото аз се надявам нашите зрители, които сега ни гледат, да играят тези упражнения вкъщи с децата си. Много са лесни упражненията, съчетани с дишането. Не забравяйте, че дишането е от изключително важно значение. По принцип се диша диафрагмено
То вече трябва да се обясни как да се направи. Дишаш отдолу, надолу. Знаете ли, хората не знаят да дишат. Те дишат с горната част. Гърдите, а трябва с стомаха, да. Дишат с горната част на белите дробове. Долните 2/3 остават незапълнени. Добре, да ми кажеш, важно, защото предаването свършва, по колко пъти да се повтарят тези упражнения? Значи това са 3 по 3, значи по 9 пъти, 9 навеждания надолу по познатия начин. Добре, и да ми кажеш само пак дишането, как да бъде при навеждане и при изправяне. Значи когато тръгвате да се навеждате, вие вдишвате, вдишвате и надолу, когато се навеждате, издишвате. Надолу издишваме, а нагоре, докато се изправяме, вдишваме. Това е процес, то е естествено дишане, съответно съчетано е движението с дишането, но ако се прави бавно, трябва съответно да се регулира ритъма на дишането. Трудни ли са тези упражнения? Не много. Не много. Би ли ги правил преди училище? До чина да застанете всички деца. Аз мисля, че една много хубава игра може да се получи. Или след голямото междучасие в почивката да правите тези няколко упражнения. Как ти се вижда? В 7:30 сутрин какво друго иска едно дете? За това казах голямото междучасие, освен да бичи яко цигун. Може би това е цял комплекс от упражнения, но това специално може да се повтаря така, когато... Едно след друго. Може сутрин, по обяд, може и при вечер да се... По колко пъти всяко едно навеждане? По 9. 9 пъти всяко едно навеждане. Ще го правим ли няколко дни да видим? Аз мисля да опитаме. И само с 2 думи за храненето. За храненето също има връзка с тези изкривявания. 2 думи, наистина. Казах, че енергията, това е въздуха, храната. Също. Много е важна храната, съответно водата също. Казахте нещо важно за месото, затова искам да го повторите. Че ако не ядем... Не ядете ли месо или го ядете в умерено количество 4-5 месеца, вие ще усетите коренна разлика в гъвкавостта на вашите стави. Ето това исках да чуя. Благодаря ви. Благодаря ви. Днес си говорихме за гръбначните изкривявания. Показахме ви и няколко упражнения от цигун, които могат да... Нали? Които могат да помогнат доста да заздравят гръбначния стълб на вашето дете. Или ако има вече изкривявания, може да му помогне да се поуправи. И един съвет от мен. Използвайте пролета за разходки в планината. Започнете нов спорт. Отидете на плуване с децата или на тенис, или просто в парка. Защото движението и спортът са единственият начин да бъдем здрави в компютърната ера, в която живеем. Не го отлагайте, защото е важно и за нас, и за децата ни. Чао! Денят е пред вас!